клавир ще видим и много лесен начин как да минем след дънжена на тази раша. Благодарение на новия патч има нов бют, който използваме две части на вир. Пет части на Таураша и правим домо на Рачон билд. Използвам две части на Чанторо също така. Използваме за повече Damage, Conviction of Elements, имаме Zodiac, имаме Press Reserve Defense. Аз съм избрал да ползвам Bane of the Powerful, Bane of the Trap и Gugok. Така, имаме 5 части на Таураша. Това не са абсолютно нищо особено. Две части на вир. То задължително има кулдаун, който ни е приоритет, за да може да влизаме в архон форма. Две части Чантоло задължително. Също така задължително на колд, тъй като след малко ще си поговорим, защото колда е толкова важен в този билд. В Канай Куба използваме Ring of Royal Grandeur, The Swami и Indion. Така, какво ни дава Grandeur, всички знаем, позволява ни да носим една част по-малко от сета и да получим един бонус повече. Да кажем, ако имаме 3 части на даден сет, ние ще получим четвъртия бонус. Ако имаме 2 части, ще се едно носиме 3, но и ни е достатъчно, така че трябва да имаме поне 3 части или 5, за да се възползвам съответно четвъртия или шестия бонус на дадения сет. Така случая аз нося Grandeur заради 5-те части на Таураша, не заради 2-те части на Вир. Където виждате има 2 части на Вир, реално играта се много разпознава като 3 части, но за 3 части няма бонус. Така, Славито го носим, за да останат стаковете. Енгион е за да ни редуцира кулдауна, за да може да влизаме постоянно в архон форма или почти постоянно, тъй като в случая не ни е толкова необходимо, но все пак съм предпочел да можем да използваме по-бързо. Общо взето за билда, играе се на колд. Така, знаеме бонуса на Таураша, че ако имаме 4 различни елемента, които стакнеме, получиме в продължение на 8 секунди 750% повече бонус денеже. Така, за целта трябва да стакнем, както виждате, Arcane, Cold, Fire и Lightning атака. Затова и билда ни е следния. Използвам Arcane Turret на Static Discharge на Lightning. Използвам Magic Weapon Deflection, това е за да ни даде малко повече Defense. Използвам Explosive Blast на Chain Reaction, което е Fire Magia. Използваме Black Hole на Absolute Zero, тъй като самата руна ни дава 3% за 10 секунди демидж на всеки, който мог сме успели да удариме и да завлечем с Black Hole, което е доста добър буст на гол демиджа. Използвам Calamity руната за телепорта, за да мога да пробвам Arcane демиджа и застака за Таурашата. Използваме Archon Slow Time, защото трябва архоната да ни е на код. Използваме Evacuation пасива за 20% допълнителен кулдаун. Другите пасиви вече тук не са толкова важни, така че може да слагате каквото искате. Естествено, това също мога да заменим на стейбъл на моето с нещо друго. Така. Но море да влезнем, преди да влезнем в архон форма, трябва да активираме стаковете на Таурашата. Ето един път, използвам Black Hole, втори път, експлозива в телепорт и влизаме. Имаме 50 стака и сме на Fire, на код. Трябва да следиме също как виж в елемента, да ни е на колд, но тъй като за този дънжен демиджа не е чак такова голямо значение, няма никакво значение. Това ще бъде за следващото видео, където ще обясним за фарма на Т10 нагоре.
И сега ще ви оставя да видите краткото клипче, където супер бързо може да си минете след дънжена за Талраша. Това от мене. Може да само да видите видеото за доказателство.